Здравейте всички, аз съм Готика 47 от Vodohest TV. Добре дошли на поредния епизод на Нека играем Spider-Man, където имаме нов костюм. Специалният скил на този костюм е Quad Damage, което мисля, че значи, че правя 4 пъти повече демидж на хората около мене, като ги бия, което е яко. Също нямам никаква идея този костюм. Също откъде изглежда супер як. Сякаш от бъдещето. И да, нека минаваме малко от главните мисли, какво ще кажете? Упс, не оцелихме вратата. Много се засилихме. Нека видим какво става сега. Охо, кое е тази бутилка, бе? Паркър! Just in time to celebrate. Celebrate? Какво ще празнуваме, докторе? Wait. Where are the arms? Къде са ръцете? Oh, wow. So cool. But how did you... Intracranial neural network. Neurotransmission speeds under 1 nanosecond. Faster than signals travel inside the brain. Never mind to an external prosthesis. Wow. We did it, Peter. Изглеждат много запущително. No one can take this away from us. Никой не може да не го вземе, века. Да се пробват. And your work on the neural web was the key. But we haven't even tested it yet. There's so much we don't know. It works beautifully. Come on, take a look. Доктора, не се шегува, яко се нацепил. This is impressive. Я, има чип на врата, да, и се свързва с мозъка му, леко. Диагностика. Някаква грешка има. О, не, отново. Should be an easy fix. Ей, нали знаете какво следва? О, успяхме. Какво се случва тука, докторе? Има warning, high risk of mutant personality shift. О, значи... Има 40% шанс за гърчове, 40% шанс да се загуби паметта. Докторе. This is bad. Докторе, вижте какво става тука, мозъка ви свети червено. Доктор? Doctor, I've found a potential problem. Everything has problems if you look hard enough. Such a good problem, Fortune favors the bold. It's time to show the world what we've done. Otto, the neural web isn't isolating your motor neurons. It could be affecting other parts of your brain, your inhibitions, your mood. I just think we need some more tests. We've done enough! For the first time in my life, I don't feel like a failure. I feel like me. Otto, you're not a failure. But this could permanently damage your mind. Please. Чипа явно има някакъв ефект на мозъка му. Right. Right. Някакъв мега запушителен такъв с тия ръце. Don't worry. Не се притеснявай, докторе. We're close. Близко сме. I'll keep at it. I'll work out some bugs. Ще разпитам да сега за гърчове. Go. You sure you're okay? Yes. Thank you, Peter. For everything. Доктор, пич, ама... Well, Mark, where Mayor Osborn is about to address the media. Martin Lee is now behind bars. When I make a promise to this city, I keep it. The people of New York will soon make a decision oh, no. to change the course Doctor, of no. the city forever. So when you're casting your vote, remember what yeah. I've done. We are all safer now than we have ever been. Тоя телевизор се замена. Предвидил го човек. Тоя телевизор нямаше как да живее. You have no idea what you're in for. Uh-oh. Значи, докторът е направил костюма, обаче той се връзва към мозъка му и пише, че освен гърчове може да получава такъв mood swing, с други думи, това ефектира как се чувства и може, например, да стане супер агресивен на моменти или супер тъжен и така нататък. От една емоция да прескочи към друга. Което е притеснително, когато си човек с огромни метални ръце, ако ме разбирате. Hey,
Hey, Miles, come on. Miles, I just wanted to see how you're doing with the news about Lee. Look, if you didn't want to work there anymore, May and I would understand. I did want to quit when I heard. Then I remember what my dad used to say. A hero is just a guy who doesn't give up. That's true. Assuming he's doing the right thing. I got you that job. I'd hate for you to keep doing it if you think it's wrong. Oh, the people here. Nothing Martin Lee did is their fault. They need help and I'm helping them. But oh, Miles, good guess. I think Dad would want me to stay. I think he'd be proud. I know he would. And Miles, I'm proud of you too. Anytime you want to talk, just call. Thanks, Pete. Gotta go. May just gave me a list of all the supplies again. Alright, later. На Маус, между другото, много странно като разберат, че работи в шелтера, който е управляван от човека, който убил баща му. Което е малко гадно, нали? Но той каза, че ще работи там, защото да помага на хората в нужда. Тъй като те не са виновни за това, което той е направил. Ние сме били в Олюлика през цялото време. Питер! You okay? Добре ли си? I'm getting by. I don't know how I feel about you running this place all by yourself. These people need help. If I lose a few hours of sleep, so be it. So have you heard from Mr. Lee since? No. But the Martin I know couldn't have done that. Whatever's become of him, that's not the one I want to remember. So, how are things with MJ? Negativният човек. It's complicated. Сложно, вика. Honesty. That's what got me and Ben through the rough patches. You guys had rough patches? Oh, sure. Especially when we were your age. So, are you honest with her? Justin, is this MJ, yeah? Does she know real you? She's Spider-Man. Hey, turn it up. I want to hear this. A spokesperson for the police has confirmed that this was the truck carrying the device used in the Grand Central Terminal attack. Oh, it never ends. Peter? Peter Parker изчезна. Дали си някакъв сандвич на излизан? Йоинк! Беше най-бързия квест. Сега какво правим? Captain Watanabe, leave a message. Yuri, where are you? Call me when you get this. I just hope the devil's breath is still there. And still secure. If the demons got to that truck, this just went from bad to catastrophic. Те пак са го откраднали то. Пак ли са го откраднали то Devil's Breath? Те от Сейбъл, как може толкова слаби приличат на някакви военни от бъдещето, целите в брони с бронирани коли, костюми, пушки, всичко. Въпреки това не могат спрати на миризливи демони. Ето ги къде. Никой не иска да ми каже обаче какво става. Явно. Congratulations, Captain. You got the City Hall bomber. We got it. Tomato, tomato. My point is, you've been burning the candle at both ends lately. You should take a vacation. I'm not exactly the tourist type. But once we've rounded up the rest of Lee's people, maybe I will. No planes, no suitcases, just uninterrupted sleep. Oh, you are a party animal. But hey, whatever floats your cruise ship. Or doesn't, you've earned it. На Юрий определено и трябва почивка според мен. Аз кога ли ще взема почивка? Това там ли? Е камионът, който търсим. Най-вероятно да. This is stable control. What's our status, Sycamore? Sorry, can't let you pass. Rules are rules. Я ще имам принцеси по-късно. Прунк. Тие тук всички са изпомрели, няма проблеми. О-о. The devil's breath is gone, but we got even bigger problems. Rikers, we have to hurry. Hop on. Погърмят тия там, бе. А то Devil's Breath, за кой път го крадат вече? Не могат ли да го пазят? Must have been planned from the outside. Every cell block is breached. We're minutes away from every prisoner and Rikers walking right up Fifth Avenue. What about the raft? Should be okay. It's a Supermax facility. Better security and a separate power grid. Good. What about the Devil's Breath? Sable's handling it. Do you trust them? Do I have a choice? Аз не вярвам на Сейбъл, много са слаби. А, спуснали са затворниците ли? Should've
on your seatbelt. Трябваше се сложиш колана в ръка. Да, добре, че го изкара. Той не може да кара. Той беше някакъв самоубиец. Не искал да го фана джоб. А момчета ви, аз имам супер сила да въбия, лошо е. Гадай го тос. Ау. Ау. Да, силата ми определено е здрава. Извинете, господине, това не трябва. Вуй. Пускай, дейте тя. Няма да ме оставят. Се живея спокойно, не? Давай, спайдър, бро! Вземи си врата! Ой! О! Стана от земята и умря просто! Ракета? А, спайдър борто ми, защо не бива? Добре, вече бива. Оу! Знаеш кой е, лад. Това да. Как не ги убива, а? Ти ще лезнеш от тук? Това с бронежилетка, тя дали ще му помогне ме след това? Много приятно ми е. Малко файжинг е така. Да бе, защо има ракети в затвора? Бомба! Вуй! Учите всички ти ги фанах. Бази, малко токец. Малко токец. Бонг. Бам. Спайдър борто май бая ги за мая, между другото. Колко хора избих аз. Той тук виждам някой, дете е жив. Къде е то? Хили, ела. Това от стената ли излезна? Ще го видя на записа, той ми стори, че излезна от стената. На някой тук му трябва помощ горе ли? Няма проблем, че. Така малко пайжинка. Това му разбиваме голата. Идваме насам. Към ейто опич. Е така. Ставаме до него. Разбиваме му кофата. Това го бим. Приятеля му гледа тук с палката. Нападат ми колата, вика. Мед, ти си пигай така, как те плъвам. Въй, тоя какъв е нацепен. Help the warden. I'll keep working on getting the power restored. Right, I'm on it. Това да си ляга просто. Може би едно спайдър бро да се пуснем. А така. Спайдър бро. И какво друго да използваме? Док? Уй! Чакай. А така, ти стой там. Бъй, тук е някакво пълно меле, просто не мога да смогна да удрам.
Ти още ли си жив? Искаш ли един спешъл, а? О, не мога да го убия с това! О! Исках да го довърша. Големи исках да го... да му пусна специалния удар, ама не ми се получи. It can always get worse. Добре му се зави свят. А, къде не го се репих? Ей, това беше сега много долно. Не стоя щит. За мен се махнеш, а? От тази градата, къде отиде? Снайпер! Ау! Бъйте снайпер! Къде е снайпера? Ти ли си снайпера? Къде ще ме убиват? Спайдър бро, хелпне! Чудно ме тези бронежилетките дали умират по-бавно като ти бия. Бомба! Спайдър брото... Лежит помага. Имам чувство, че убих 1000 човека. То, ако сериозно ги биеш Спайдърмен до сега толкова много хора, имам чувство, че ръцете му вече тяга да са потрошени. Разбирате ли? Те нека познава, трябва помпя. Аз вече съм подготвен предварително, разбирате ли, чат? Вече само като видя какво става... О-о. О-о-о. И дори го фанах за кръченците. Може книжката, моля? Еми, рип. Окей, looks like things are somewhat under control. Ще има оръжие в затвора, нямам никаква идея откъде са взели толкова оръжие в този затвор. It was. Let's go. Maybe it's not as bad as it looks. Аз не знам защо има RPG-та в затвора. Девид пише във форума. Юри! Юри! I'm flipping! Gotcha! Hold on! Коя вкара някакъв тежък електричен петулка на светофара. Добре, че перката не е направена мусака. Директно на купчета. Welcome to the party! Just in time for the fire! Електро! Електро май не изглеждаше така, бе. Не беше един жълто-зелен в детските. Анимацията. Why is he letting everyone out? I'll head for the main control center and see how bad the situation is. О, сега ще набият с топ. I'll go join the party. Everyone just quietly go back into your cell and lock the door behind you, okay? Please? Значи, гледайте каква е схемата. Просто пускате клад демиджа. Пускате клад демиджа за специалната скил, специалния скил на този костюм и ги пръскате от бой с няколко удара, разбирате ли? Ау. Те, що са такива сини, бе? Не просто така изглеждат. Вземи си ток. Вау, този скил колко е як. Кожа друга си не мога да фронт. О! Какъв си че? Не, не бъде закачен! Помаш! Ааа! Лъва горе! Как се обърнах? Какво става тук сега? О, тук не трябва да помпа, не мога да повярвам. О, хай, Райно! Райното тук е... Райното тук е като... Носорог, който е добър приятел с Iron Man, поне аз така го виждам.
А, трябва да се изстрелям точно така. О-о. Скорпиона! А, така да яко направим! Scorpion, can you hold on a minute? I was in the middle of a phone call and it was business. Тук героите са по-различни, отколкото от анимациите, които съм гледал като малък, обаче пак са готини. Готино, че ги има. А, яко, яко. А, пак ли е? Вижте сега как се прави. Не, не работи! Not really. Electro, Rhino and now Scorpion are all on the loose. What's going on in the rest of the prison? Camera system's almost up. I'll give you a sit rep soon. Okay, I'll keep tracking Electro. Oh, като се пусна специалния скил, дето ги убива директно, нали? В точния момент, ако натисна квадрата, мисля, че ми връща малко фокус. Упс, сега не искам да го правя. А, нека са хилним малко, ай. Come on, Spider-Man. I thought this was a chase. Тоя, тежко се изпържил лицето ми, брат. Gotta stop this guy. О, Суд Пауър, рейди, супер. Това нека познава, сега тук ще бягам нагоре и той ще ме пържи стоки, аз ще трябва да доджвам, може би. Или може би не, може би просто ще се кача нагоре, все едно нищо не е станало. Tell me who you're working for, I'll go easy on you! Качи Електро, ле? Как да го качна, бе? Кой се е ял за куската? Nobody ever takes me up on that offer! И... Достой да го парах всъщност. Удри! И Vulture ли? Sorry, no time to talk. Това Vulture, въобще не го помня между другото. Майко, какво става тук, че? Как че играта беше някаква супер така спокойничка изглеж. Да, аз пак гледам. Добър ден, може ли да излезна от водата? О, къде? Не мога да го видя. Ау! Добър, настигнахме го, без да се удавим. Матрицата! Пасти да яде, само това ще кажа. Матрицата пасти да яде. А, добре, разбрах каква е идеята. Трата, о! Това беше малко нечестно. Електро, стига ме замерва с камъня. Писна ми от тебе. Тук е известно, много напрегнато е. How do you like my new suit? Dash. Пали ти новия костюм, а? Where'd you get it? It's an exclusive club. Аз тук сега 5 на 1 ли ще правя? Моля се, кажи ми, че и ти няма... Не, и ти ли бе? Това е малко нечестно. Той каза да не го убиваме, да? Да, не ме убивайте, добра идея ще е. О, не. Ужилиха ма! Тема, направиха на мусакавича.
Dude. First and final warning. Първо и последно предупреждение. Stay out of our way. Значи той им е дал костюмите, може би? Обаче, но так, това са стил чуваци, тук гледахме един от предишните епизоди на Маска. Всеки от вас има работа. Дълга ви ще бъде изплатен, като свършите работата. Доктора наистина е скукал. Защо доктора не знае, че съм Питър Паркър. Ето го там. Това обяснява всичко. Всички са за Норман. Осборн ли е? Осборн! Осборн! А ви за кой ще гласувате път? Готика за президент, това е самошка. Или за кмет, все това е. О, как се слиза като пълен хейтър? Ха! Тях има, че дисплеите се чукат по истински начин, в смисъл с чортите нагоре. Всички тези години. Всички тези лъжи. It's over, Norman. Свърши се, Норман. Time to give them the truth. Да, да им покажем истината. Той няма ли да се зарази с тази предня? А това трябваше преди да и да щупиш ампулата, май да го направиш, докторе, ама... Вау, то не стана го щупи. Толкова време търсихме дяволската прадня и най-после я щупиха просто. Вау. 24 часа по-късно. Oh. As of this hour, the number hey. Of infected Добре ли си, да? Тя ще кръв, няма проблем. Can you pass us out for me? Sure. But they are working around the clock on a cure for this deadly disease. The citywide quarantine is being heavily enforced by Sable International, who maintain tight security over all transit points. Throughout the city, police continue to battle with Rikers and Raft escapees. Meanwhile, Mayor Osborn has gone on record blaming Spider-Man for the prison break and citywide sickness, and branded him a villain. But he has yet to provide evidence. And many believe the mayor is just deflecting blame, since an exclusive report by the Bugle revealed that this disease originated in a secret, unregulated Oscorp laboratory here in Manhattan. Mayor Osborn insists that Oscorp Turn is off. NDC on an anti-serum, but has not provided any further evidence to support this claim. То спи уиски след... Ай, това заслужаваш да пиеш уиски след... Никой не забелязва, че човек с гигантски повлас слеза по билборд. Но, абсолютно никой. Dr. Octavius, why? Doctor, защо? How did I let this happen? Как направих това? Защо оставих това да се случи? Just got a call from the hospital. They said you went AWOL. Need to get back to work. The doctor said you still have 14 broken bones. Which means I have 192 non-broken ones. 14 щупени кокала имам. Как се движа въобще? The hard part was keeping you hidden from Sables. They've branded you a priority target, you know. I humbly accept the honor. Сей, Сейбъл иска да ме бьет. Тежък апокалипсис. Тежък апокалипсис. Той епизод се случиха толкова много неща. Чак дигнах лево, смятайте. 5% swing speed, много яко. I'm here to help.
Good. There's gangs of escaped prisoners banding together and taking over entire city blocks. Looting, strong-arming local residents, you name it. I'll take care of them. What else you got? I'm like a sniper. The mayor told Silver Sable to do whatever it takes to find Lee and Octavius. So she's just rounding people up indiscriminately, holding them captive in bases around the city. I've even heard rumors of enhanced interrogation tactics. You mean torture? Don't worry. I'm on it. Остася? This is our city, Yuri. It's time we take it back. Oh, имаме нови начини по които може да вземем base tokens. Супер. I'll update you when we make progress. Още гриндене. Do your best to stabilize the city. Nice. Ох, сега трябва да стабилизираме града. Също така имаме side мисии, които не сме минали все още. College Buddies, Madison Square Park и още няколко side мисии. Най-вероятно ще подсъкам малко извън епизодите, за да мина някои от тези странични мисии, за да вземем токени, да се апгрейднем малко гера, да вземем нови костюми и така нататък. За да не сме толкова слаби като тим на мисиите, защото може да се апгрейдим супер много от нещата и да станем по-здрави. Да не сме толкова слаби като бият 5 злодея в тази игра. Но, това беше всичко за този епизод, ако ви е харесал, лайк, комент и шер. Шервате епизодите във Facebook, помагате супер много. Не забравяйте за промокода и не забравяйте за линка в описанието. Се видим в следващия епизод.